Деца, идвайте бързо! Носете ябълки, за да подредим трапезата. Хайде! Идваме, мамо! Идваме! Сложете ги, хайде! Слагайте ги! Ау, че богата стана трапезата! Богата стана! Богата! А пък ви вземете да навивате кълбета, за да не се запъртат си яйцата и да има много пилета. Хайде, вземете го! Давайте. Хайде, давайте, по-бързо, по-бързо. Ууу, колко хубаво стана. Затой ли се навива тая прежда? Затой, затой, айде навивайте кълбета, за да има много, много пилета. Защо приготвяме толкова рано трапезата? Защото днес е Игнаш ден и който първи влезе в къщи, трябва да го поканим. А знаете ли как се казва на първия влязъл в къщи? Не знаем, не знаем. И как се казва, мамо? Първия влязъл му казваме полязник и се смята, че ако полезът на първия гостен е добър, ще е добра и предстоящата година. Мамо, мамо, кой беше полязък на Игнаш ден миналата година? Баба ти Станка. Дано и тая година пак да е тя. Добра е, добра е Станка, добра е, и за той годината беше плодородна. Бабо Някой Марио, вика, как да посрещам бабо Марио. Станка съм, Станка. Станки, ти ли си, ма? Аз съм, Марио, аз съм. Влизайте, влизайте. От кога чакаме да видим кой първи ще ни полезе? Ама аз не съм първа. Ти си, ти си. Добре, че беше първа, защото Илани беше първа с твоите внучета и годината беше плодородна. И тая година ще ви благословим да е щастлив вашия дом и плодородна годината. Да ви даде дядо Господ много агънца. Да ви даде дядо Господ много теленца. Да ви даде дядо Господ много яренца. Да ви даде дядо Господ много кончета. Да ви даде дядо Господ много пиленца. Да ви даде дядо Господ много патенца. Да ви даде дядо Господ много прасенца. Да ви даде дядо Господ много-много здраве в тая къща и плодородна година. Дано, дано, и вие да сте живи и здрави. А сега, деца, да поканим полязниците. Седнете, седнете, че да не стават кокошките от полозите. Хайде, сядайте, сядайте. Вземете си ябълки, сливи и орехи. Хайде, вземайте си. Аз си взех ябълки. Хей, че са сладки. Аз си взех сливи и орехи. Чакайте и аз да си взема нещо. Да е богата реколтата и да се роди от всичко. Хайде, вземете си вие. Вземайте си. Аз си взех орехи. Като изляза, ще си ги изям. Аз си взех сливи. Аз си взех ябълки. Ей, че са сладки. А сега, деца, е време да си ходим. Ами да си тръгваме, бабо, да си тръгваме. Да сте живи и здрави, че ни споходихте на Игнаш ден и ни благословихте. Да сме живи и здрави и ние, и ви, и да е плодородна и тая година. Хайде, деца, да изпратим полязниците. Хайде, хайде, хайде. Хайде, хайде. Хайде, деца.